И здравейте хора и добре дошли в този клип на Strands and Deep. Това е една нова различна поредица и която смятам да правя, нали, клипове на нея. Също така искам да се извиня на всички вас, защото доста време нямало клипове и понеже загубих желание да правя. Но сега се завършваме с нова игра, нова поредица и също така, ако, нали, искате да играя на някаква игра, пишете в коментарите, ще се опитам да направя клип и така. Нека започваме. Какво? Добре. Към си какво става? Също така, забравих да я кажа. Не забравяйте да се абонирате, да ударите по един лайк и да оставите коментари и също така да споделите с приятели, нали, самото съдържание, за да има повече. И какво става сега тук? Какъв този мухлю. Да, single player, difficulty, normal, passive, moved, така, какво? Добре, не знам какво трябва да е това, но добре. Интересно. И така, вече сме в самолет. Явно сме някакъв бизнесмен, който... или богаташ, който пътува с... Добре. Това не го очаквах. Ауч. Това е нещо като... Добре. Първо искам да намаля малко звука, защото много се чува. Това е нещо буквално като The Forest. С тоя... С тоя самолет, където се разбие. Get to a life raft. Как да избягам? Вие са бъзъката, аз нищо не виждам. Слънцето пече. Ужас. Помощ! Май се стъкнах. Стъкнах ли се? Какво е това, бе? Тръгнах се. Довиждане. Ето го е. Дори не стигнах. Това е гадно. В смисъл, аз не отидах до моята си лодка и то вече гръмна. Стига. Бях толкова близо между. Имам чувство, че съм фанал въженцето с малкото котренце на ръката ми. Ден едно. Какво ще се случва в ден едно? Нека да разберем. Натиснете, за да вземете греблото. Взимаме греблото. Така. Какво? Use the paddle on the life raft to control the life raft. Get to a shore. Drag the raft to a shore by holding the right. Добре. Значи ще я акостираме. Хайде. Добре, умно са го направили. Всъщност, акостираме ли е думата, която трябва да използвам в този случай? В смисъл... Добре да паркираме лодката ни. Защо не иска? Спри! Как? Item and objects can also be dragged. Добре. Sea Anchor. Добре, тук имаме... Добре, както и да е, явно не иска... Мога ли да го оставя? Добре.
О, Раче, здравей! Ау! Явно... Да, няма да се разберем с него. Ще го опърля. Добре. Всъщност... Какво потя... Графиката. Не ми харесва това. Добре. Нека да пробваме така. Да, yes. Така е по-добре, бе. Добре. Малко голямо. Ама, не мога ли го пусна? Добре, пусна го. Къде ще си направим подслон? Тук има малко трешки, мрешки. Тук тази страна... Не, тази е малка страна всъщност. Have to open your backpack. Това било лесно. Камък. Още един камък. Добре. Какво? Плант. Какво си ти, бе, брат? Мога ли го изям? Не мога. Добре, тук има бая работи. Затова можем и тук да направим работата. Така, press C to open the crafting menu. И craft a stone tool from the crafting menu. И какво означава stone tool? И от кога голям камък стана малък камък? Добре. Highlight the refined knife recipe in the crafting menu. Защо? Как да highlightна? Не, аз така го пинвам. Чакай, какво? Добре, craft a refined knife. Трябва ми въже, преди да ми казвате какво да правим. Добре, че вземем малко тук стикс микс. Това ще може ли го изкърча? Или не? Твърде голямо. Юка 3. И какво ще ми даде това? Давай, би! Fibrous leaves. Интересно. Само 3 ли? Не, 4. Само 4 ли? Я малко фикус. Не мога го изкъртя. Какво има? Още една юка 3. Нека да изкъртим и нея. Добре. Харесва ми. Тук май даде повече. Да, тук даде 5. Браво. Само така. Не мога да слязам тук. И той тук е дал 5, бе. Знаеш, що съм се заблудил. Добре. Така. Какво направих? Направих въже. Не виждам какво да. Добре. Hold F to see your survival watch. Здравей. Press left mouse to cycle watch modes. Hunting, cooking, physical. Какви работи? Health. Day survival, item crafts, island discs. Добре, липсваме за сега само вода. СПФ не знам какво е. Но да, до тук с това. И сега имаме тая голяма ножка и отиваме да кълцаме малко рачета, където миналия път искаше да ме захване за крачола и да ме изпапка. И къде е сега това ръка? Май се е скрил, като видя, че съм се направил ножката. Така. Къде ми Преде, къде отидаха? Отка. Аз направо го изкъртих, бе.
Чудно ми е под водата, моля да се бия с рибките. Шат! Шат! Май не мога. Добре де. Тук какво има? Контейнер. Press tab to open. Backpack. Да, няма да питам. Аз директно го взех със себе си. Какво? Сериозно не мога? Ох! Какво се случва тук? Какво е това? Тук има още едно. Не, това го отворих. Добре. Къде избрахме да правим нашия пипи плант? Не искам пипи плант. Къде ще оцеляваме? Не за напред. Мисля, че го избрах тук ли? Вече аз не знам. Добре, да кажем тук. Има хубава гледка. Моля, зумвам? Не. Да. Какво очаквам? Добре. Ракът и го дропваме и го скинваме. Каква кръв излезе. Какво? Какво е, бе? Ти нямаш друга храна на този остров и как гроус. Добре. Крафта Campfire. Смисъл, така Campfire. Добре. Bird Snare. Two bells. Това е полезно. Това ще е полезно. Добре. Трябва ни Fire. За да го ротейтнем. To place, to cancel red walls. Добре, крафта Kindling. Kindling. Не знам вече. Това сигурно ще е тук. Да, нямам пръчки обаче. Добре, отиваме на експедиция за пръчки. Тук има някакви дъски. И тази музика не ми харесва. Какво? Сериозно? I need to cool down. Ми отиваме в морето, малко да стопнем газа. Опа, чакай. Шат. Така. Какво са стана? Какво пилкаш? Sunstroke? What? Добре, стой на сянка. Ела тук бе буклук. Тъпрак. Добре, да аз като нямам сега място и го стех това. Добре, тук има някаква сянка, затова ще оставим това тук. Тук има Vehicle Engine Part. Какво? Cut Fishing Spear. Компас. Добре, това го оставяме вътре, това също, това. Майната ти. Еми това, не мога да го да оставя. Така, сега трябва да си крафнем кидлинг и ми нямам още пръчки. Фикус 3. Моля ли изкарате фикуса за да ми даде пръчки? Дай ми пръчки, брат. Мерси. Добре, така. Исках и да крафна и това, обаче нямам. Али бе, къде е това? New hotkey unlock. Кой ще рече New hotkey unlock?
Не знам. Не бе, не пикъп. Ужас. Като цяло тия контейнери са полезни, ако нямаш някакво място в инвентора. Не. Не. Можеш да си носиш едно такова, да отваряш, да взимаш каквото искаш. Как бе? Добре. Нека да запалим огън, че вече... Какво? Аха. Трябва да спамя... Уха. Добре. Трябва да спамя двата бутона. Аз изкъртих тук един рак. Обаче той жив ли? Така, взимаме го за вкъщи. Тук още един изкъртих. И него го взимаме за вкъщи. Къде фърчиш, бе? Мерси. Мокни, бе. Също така нещо да отбележа. Може и да направя епизоди на Dead Island, ама само чистата. Също така имам и двойката, ама обаче... Двойката, не знам. Готина е като игра, ама обаче... Не знам. И тук сега блъскаме по палмата, за да ни падне кокосът върху главата. Ами, брато, скоро не мисля, че ще си чупиш дървото. What? С този очукан нож бутнахме цяло дърво, ли бе? Въй! Аз направо го смелих от бой този нож. Durability му е 75%, а преди малко като го гледах беше на 90%. Добре, готвено е това? Не е сготвено. Опа, това. Какво става, бе? Не, защо? Гадост. Защо го изгасих? Айде, бе. Колкото е по-фастър, толкова по-бързо се палим. Толкова по-разпален. Добре, килинга го сла... Ало! Защо контейнера ми отиде там? Ох, ще аз се запаля. Това тук, бе. Така, може би... Не, ти. Може би ще ги оставим някои неща тук. Не бе, не фишинг спира. Дразна са. Добре, нека да видим какво можем да свършим. Не, чакай. Всъщност, първо, нека да направим туториал, който е да изкъртим кокоса. To drink, press left mouse. With an axe? Аз като нямам акс, какво да направя? И сега просто можем да го изядем. И ще получаваме диария всеки път като ядем кокоси. Ти готов ли си, бе? Cooked, small. Ням. Така. Вирам. Въй, този нож направо го унищожих. Какво става, бе? Огъня. Добре. На мен сега ми трябва... брадва. С 2 стонтови глупости. Пак ще направим още едно. Така. Една пръчка и едно въже. Господин пръчка. Здравейте. Да вземем тия фибус ливове. Това ще ми
Трябва... Не мога ли го сложа тук? Явно не. Така. Не, това е фикус, нищо не виждам. Не, това е кокосовата. Абе, къде е това? Бъх. И ко за две пръчки ли го изкратих това фикусче? Не. О, защо няма от това? Как беше уга-буга дървото? Дето се прави въжета с него. Май ще тичаме до другия остров, знаете. Чакай. Трябват ми още такива. Не са, бе. Palm sapling. Аха. Какви са тия музики, бе, брат? Добре. Не ти. Да. Само тук да си оставям глупостите. 2, 3, 4. Коста. Айде бе, туши са. Може ли просто да го взема това нещо някак се... Така. Добре, едното е готово. И второто е готово, но не мога да го взема. Така, теб те оставяме тук. И тази огромната палма ще изкъртим нея. Добре. Добре, стига с тия кокоси, нека да вземем малко такова. Айде бе. What? Къде избяга другото? Ами явно само за толкова. Добре. Craft a shelter so you can sleep and save your progress. Добре. О, ти се базикаш. Пак трябва да ходя да блъскам дърветата за това. За въжета. Цак. Цак. И ги събрах, мамка му. Сега ако ми иска още едно въже да правя, не знам какво ще правя. Трябва да изчакам до сутринта, защото нищо не се вижда. Аз даже нямам място, брато. Така. Вече можем да крафнем тебе. Ще го оставим ето тук. И sleep. Добре.
Това луната ли е? Всякакво това. Аз да не преспах. Аз да не преспах деня. Стига. Ти се базикаш. О, мамка му. Добре, както и да е. А, Това ще е всичко от този епизод на Stradent Deep. Надявам се да ви е харесал. Също така, за втори път го казвам, не забравяйте да се абонирате за канала. С камбанка, естествено. Да лайкнете видеото и да коментирате на коя следваща игра искате да играя. И като цяло това е. Да. Довиждане.